bastır beni yaşata. Bunu hayata bağlara, bastır beni yaşata. Bunu hayata bağlara, atma beni ölümlere, atma beni ölümlere, getir beni gittiğin yere. Atma beni ölümlere, atma beni ölümlere, getir beni gittiğin yere. Това го прави бащата, нека да са живи и здрави и снахата, и майката, и моето внуче. Знаете много добре, аз съм го видял, аз съм го запазил. Обещах по-добро го да го направя в град Пазарджик, България, обаче няма шанс. Всичките хора са тука, братовчедите, своите и приятелите. Знаете много добре, че Сунай насякъде е ходил, и аз като по-млад, и аз съм ходил. Не става въпрос за парата, става въпрос за културата.